29 октомври е посветен на бесарабските българи. Унези наши сънародници, които по силата на историческата си участ повече от 200 години живеят извън пределите на България. Но във всичко това време не спират да предават от поколение на поколение обичта си към нея, България. Да съхраняват българските традиции, да помнят нейната история. За честването на този ден е избрана дата поради факта, че през 1838 година е осветен храмът Свето Преображение Господне в град Болград, Бесарабия, Украина. В строителството и са участвали над 10 000 приселници от български земи. Скъпи приятели, организатори на днешния фестивал са Изпълнителна агенция за българите в чужбина, Центъра на бесарабските българи в България и Дружество Родолюбец с подкрепата на Столична община. Все пак да благодарим и на спонсорите на събитието. Това е Siemens България. Това е Горна баня. Това е Netpeak България. И това е всички вие, които днес подкрепяте това събитие. Всички вие, които присъстват днес, които получават това удоволствие и които днес ще са зрители на нашия голям концерт на тази сцена. И сега искам, нека да приветстваме на тази сцена изпълнителен директор на Изпълнителната агенция за българите в чужбина, госпожа Райна Манджукова, която е също е бесарабска българка. Благодаря. Честит ни празник, скъпи приятели. И казвам честит ни празник не защото съм бесарабска българка. И да не бях, пак щях да кажа честит ни празник. Защото това не е само празникът на бесарабските българи. Това е празникът на всички българи. Това е била идеята на основателите на този празник през далечната 1938 година, дружество Отец Паисий. Дружество, което беше събрало в своите редици потомците на онези бесарабски българи, които са участвали в освобождението на България и които са участвали в изграждането на новата българска държава. Останали тук да живеят в България, те са създатели на първия мост между българското тогавашно общество и бесарабските българи. Но излизайки със своето възвание да помним бесарабските българи, защото те са кръв от кръвта ни и плът от плътта ни, те не са подозирали, че издигат едни думи, които ще са актуални не само за бесарабските българи. Защото 100 години преди бесарабските българи, едни други българи са напуснали България и в момента техни потомци живеят в Банат, в Румъния, румънския Банат и в Сърбия, воеводина, сръбския Банат. Благодарна съм на всички, които сте днес тук. Благодарна съм на моите колеги от Изпълнителната агенция за българите в чужбина, на нашите приятели доброволци от Центъра на бесарабските българи в България. Разбира се, огромна благодарност на спонсорите и благодарност на Господ, защото ни подари този прекрасен ден, за да можем днес да се съберем тук. Оставям ви в ръцете на нашия водещ Андрей Войников, също бесарабски българин, нека да го аплодираме. Останете с нас, защото ви очакват прекрасни изпълнения на нашите гости от град Болград, Украина, от село Стояновка, Молдова, а по-късно към нас ще се присъединят и наши приятели от Банат, банатските българи, които са тук специално за празника. Пожелавам ви да си прекарате прекрасно днешния ден и паметта за банатските българи, за бесарабските българи, въобще за българите в чужбина,
да е в сърцата ви не само на празника, а всеки ден. Благодаря ви. Ти столетия наред вървиш достойно и гордо. С изправима снага чрез дългите и извитите темели на своята история. Съумя да оцелееш въпреки всичко. Дори разпръснати по света, ние съхранили сме чудното съкровище. Песента. С нейните недра, както слънцето в дълбок кладенец, трепка светлината на православната вяра на българина и отраженията и в живота му. Целомъдрието, добротата, смиренността, странолюбието, безкорисността, честността, трудолюбието и простодушието. Дами и господа, да започнем нашият концерт с златният глас на Бесарабия, Валентина Белеоглова, с песента й «Ти кажи ми, облаче ли бяло?» Я кажи ми, облаче ли бяло? Оде идеш, де си ми летяло? Не видя ли бащини ми двори? Не чули майка да говори, не видяли бащини ми двори, и не чули майка да говори, що ли прави мой то чедо мило, с чужди хора, чужди хляб делило. Ти кажи, облаче ли бяло, жив и здрав че тук си ме видяло. Ти кажи, облаче ли бяло, жив и здрав че тук си ме видяло. И носи от мене много здраве, много ми на маничко остана. Наближава село да се върна, да се върна, майка да прегърна. Наближава село да се върна, да се върна, майка да прегърна. Хубава зима.
иска да ни зарадва и да ни подари една от своите авторски песни, която се казва «Мястото на силата». Ще го каже на украински, обаче аз ще го преведа. Всім доброго дня! Мене звати Олеся Кічук і я з України. Я хочу привітати усіх болгар з цим святом, з Днем безрабських болгар. І зараз я хочу заспівати мою авторську пісню, яку я написала з моєю мамою. Це пісня «Місце моєї сили». І ця пісня про місце, яке надає мені силу. Це моя країна, це Україна і моя друга батьківщина – Болгарія. Всички не розбрахте? Здравейте, казвам се Олеся Кичук, аз съм от Украина и сега искам да ви зарадвам с една песен, която се казва «Мястото на силата», която я написах с майка ми. Що зумів ти зробити, коли хтось у тебе не вірив, співати, радіти і жити, не зрадити мрію. Місце моєї сили, рідна земля, де в мене не носила швидка дичня. Коли все тобі невідомо, сумуєш за рідним ти домом, лети туди, де збогати, і мрій неосяжні сади. Нехай же частіше лунають пісні про твої перемоги, і знай, що на тебе чекаю щасливі дороги. Oh,
складба маме, ні да вдигнем руйно вино і ракія. Кохання світ, я на цій крутої поклала стежечку плай. Засвітай мені зоре, засвітай. Небо світ розмаріє на земну чисту красу, через ці снігові дні пронесу. Чисту красу через ці снігові дні, через ці снігові дні пронесу. Перва.
Давайте всички да поаплодираме, местни заедно, местни българи! Да, молим да останете на сцената и да покане госпожа Райна Манджукова, изпълнителен директор. Който ме помни от времето на Облачеле бяло, знае, че аз съм свикнала да се изразявам мисълта в краткото време, 56 минути. А сега ми дадоха много по-малко и не става така. Искам да благодаря отново на нашите приятели от град Болград. Да им благодарим всички с много-много силни аплодисменти и за смелостта, и за силата да дойдат тук сами без мъжете, защото мъжете в момента защитават страната си. Затова само женски състав виждаме. И преди да ги пуснем и те да се повеселят, и те да хапнат от кавармата и виното, защото това е нашия общ празник, имам удоволствието да им връча две награди, които те не са могли да си вземат по-рано. Всъщност, наградата е една. Наградата е за самодейно театрално студио Онгъл, Република Украина, град Болград, за отлично представане в 25-я международен фестивал на любителските комедийни театри Пантомима и Сит Сатира Велко Кънев в град Тополовград. Те бяха и се представиха чудесно, обаче бързаха да се приберат в къщи и затова не успяха да си получат наградата. Наградата е на Агенцията за българите в чужбина, специално във връзка с 30 годишнината. И аз ще помоля директора на центъра Олга Каршок да дойде да си получи наградата. Благодаря. Това ви е наградата. Благодаря. Също така бих искала да подарим от името на агенцията по един съвсем скромен подарък на ансамбъла и на двете солистки, на Валя Двелиогло. Валичка, златен глас имаш, моето момиче. Продължавай се така. Благодаря. И на Алеся Кичук, едно чудесно дете, което пее на всички възможни езици и всичко възможно. Благодаря. Благодаря от сърце. Дай да тъгушна. Всъщност на центъра, извинете, сгреших. Подаръка е за центъра. Да. Центъра за култура, и то ви е много дълго името, а аз не го помня. Благодаря! Честит празник! Благодарим на всички вас! И заповядайте на фестивала. Вие направихте всичко възможно ние да се радваме днес в този празник, денят на бесарабските българи! Град Болград, Бесарабия, Украина! Благодарим ви, момиченца и момче! Бай, Ваню! Да! Благодаря ви. Главният тон режисьор на колектива.
а ние да продължим, и искам да ви кажа, че днес са пристигнали тук в София не само бесарабски българи, а и други българи, за които ще говоря след малко. Обаче сега искам да направим едно настроение тук на един голям фестивален купон. Да го направим така. Готов ли си? Да се чуе! Thank you.
те живеят на територията на сегашна вече Румъния, преди на австро-унгарска земя, сега в Румъния. Но както виждате, те са си българи, те са част от нас. И ако бяхте дошли сутринта, всъщност 12 часа на концерта в зала 11, щехте да видите техните танци и техните носи. Но това, което ни показахте днес, е уникално. Искам да ми кажете, кой ви е ръководителя, кой ви е научил на този, на нашенски български танц? Наша ръководител е Адриан Косилков. И хореограф е Стоян Михов. Къде е той? Да дойде тук. И двамата. И двамата. Мой да кажа добър вечер вече. Слънцето паде. Искам да ви дам нашите поздрави от Румъния, от западната част на Румъния, от банатските българи, от Асамбъл Българче и от Съюза на банатските българи. Благодарим ви на всички. Един скромен подарък за спомен от нас на ансамбъл Българче и един специално, не си тишко, виж, и един специално с молба да предадете на вашия най-големия българин, господин Георги Наков, председателя на Съюза на банатските българи, почетен консул на България в Тимишоара и депутат в румънския парламент от българското малцинство, председател на групата за приятелство между България и Румъния. Аплодисменти! Yeah.